Преувеличават с лошите неща. Смятам, че информацията не е достатъчно обективна и мисля, че е манипулативна в повечето от случаите. Много от тях са негативно настроени и някак си не обръщат толкова много внимание на добрите неща, които се случват. Смятам, че се дава много голям превес на криминалните новини, което един работещ човек, който целият му ден е много динамичен, напрегнат, стресиращ и вечерта иска да гледа позитивни новини. В нашата мисия липсват позитивни новини и мисля, че до голяма степен медиите са много отговорни за депресивните състояния, в които изпадат хората. Като цяло имаме разни факти, че се говорят някакви неща, които изобщо не са релевантни, че не се дават реално тези и така нататък. Не се разрешават проблеми, просто се спекулира с някакви факти и така. Всички новини са само негативни. Човекът си пусне телевизора, този го застреля, они го убили. Човек има нужда от някаква позитивна информация. Повече нас ни информират за лошите неща. То на всички ни омръзна с този негативизъм, който е непрекъснато. Включиш нещо, атентати, убийства и това занимава хората и те не могат дори да мислят позитивно. И мисля, че само всява страх в хората и омраза. Не мисля, че следва дневния ред на обществото.